Мездра отново се подготвя да посрещне магията на световния фолклор. Градът и околните населени места ще се превърнат в глобална сцена за традиции, музика и танци от 3 континента по време на 6-то издание на международният фолклорен фестивал The Folklore Magic of Mezdra. От 19 до 22 юли участниците от различни кътчета на планетата ще се съберат тук, в града, с една обща мисия – да споделят своето културно богатство и да покажат, че фолклорът е универсален език, който свързва хората, независимо от разстоянията. Тази година зрителите ще имат възможността да се докоснат до културното наследство на 10 държави – България, Армения, Израел, Индия, Косово, Мексико, Перу, Румъния, Сърбия и Черна гора. Как първоначално се роди идеята за фестивала? За международния фестивал, ако имаш предвид, идеята е от доста години назад в миналото, тъй като ансамбъл Мездра е един от ансамблите от цяла страна, които най-много посещават международни фестивали и е една от най-големите културни визитки на България. Така че имахме тази идея доста отдавна и лека по лека осъществихме, защото имаме най-важното, имаме материала, човешкия материал, а това е именно с танцорите на ансамбъл Мездра, които са запознати как трябва да се организира едно такова мероприятие. Каква е основната цел на фестивала? Основната цел, както на всеки един международен фестивал, е една. Тя е мир, единство и уважение на различните култури и нации. С какво фолклорната магия на Мездра се отличава от останалите фолклорни фестивали? Колкото и нескромно да звучи, ще ви кажа с какво. Отличава се от това, че се организира от хора, участници в международни фестивали, което е съвсем различно, когато се организира от друга администрация. Тоест, всеки един, който е дошъл да участва в фолклорната магия на Мездра, от участниците е усетил, че е помислено, възможно най-малко да се губи времето на участниците, в същото време да се направят колкото се може повече концерти, но това да не тежи на участниците с дълъг престой, без да се прави нищо. Какво коства на организаторите събития от такъв мащаб? Как се постига стиковането на графиците или нещо такова, може и без? Точно това е най-трудното нещо на един международен фестивал. За да бъде оценен и да бъде хубав, той трябва да е много добре организиран. Аз за това казах, че имаме най-важното – човешкия материал, който има достатъчно опит и сме се постарали във всеки един момент и като локации, като концерти, как да протечат и подреждане на групите, като настаняване, като гидове, които са предимно винаги танцорите от ансамбъл Мездра. Така че с това нещо, колкото и да е трудно, отстрани ние го правим така, че да изглежда лесно. На какъв принцип се избират участниците за фестивала? Участниците се избират първо по качеството на това, което представляват като танцови композиции и след това вече гледаме да има разнообразие от различни държави, различни континенти всяка година. Как си представяте фестивала за напред? Фестивалът за напред си го представям. Желанието ни е да бъде поне с още един ден повече, за да можем да предоставим още малко по-свободно време на групите, тъй като това наистина е най-сложно. Това е, може би, единствения фестивал, който с пристигането на групите в 5-6 след обяд в 7 часа отиват да танцуват. Какво ще видят участниците в нашия прекрасен град? Това, което най-много впечатлява участниците, е, че имат контакта с хората. В повечето големи международни фестивали е хотела, автобуса, сцената, автобуса, хотела. Тук имат възможност да се срещнат и да отделят доста много време, да седнат дори на една маса с хората от нашия град и също така с населените места, където имат концерти. И това наистина ги впечатлява, защото по този начин те могат да усетят духа и точно бита на хората. Имали сме такива случаи, че от Китай хората сядат на дърманци на една маса и ги молят дали могат да докоснат домата от салатката или пък да им опитат ракията. Благодарим. Организаторите от Народно читалище Просвета 1925, Община Мездра и ансамбъл Мездра са подготвили изключително богата програма. Фестивалните прояви ще гостуват в селата Моравица, Зверино, Брусен и Дърманци.
Центъра за обществена подкрепа в Мездра започва лятната занимания. В нея участват 50 деца и младежи на възраст от 5 до 18 години. За тях са подготвени различни занимания, като творчески дейности, образователни игри, уроци и интересни срещи с различни професии. Още в първия ден доброволци от БМЧК Враца разговаряха с децата на тема толерантност. Целта беше участниците да научат повече за уважението, приятелството и доброто отношение към другите. Здравейте! Днес откривате третото издание на Лятната академия. Какво означава за вас и дали инициативата вече се превръща в традиция? Здравейте! Да, за трета поредна година организираме лятна занимания. Идеята ни е да бъде наистина традиция и всяко лято да запълваме лятото на децата от общината с интересни летни преживявания. С какво тази годишната програма ще бъде по-различна и какво най-много ще впечатли децата? Тази година сме подготвили различни занимания от миналата година, именно срещи с нови интересни личности от обществения живот, както и много нови занимания, които до момента не сме имали. Това са изработване на гипсови фигурки, приготвяне на торти, на съвсем сладки неща, солени неща и много интересни други занимания. Какви умения и ценности се стремите да развивате от децата чрез Лятна академия? Стремим се главно да организираме децата, да бъдат по-добри един към друг, да се включват заедно в подготвените занимания, да си помагат, да уважават събеседника си и да работят в екип. Каква е ролята на Центъра за обществена подкрепа в подобни инициативи и защо е важно те да се провеждат именно през лятната ваканция? Ролята на Центъра през лятната ваканция е да организира ежедневието на децата, да ги откъсне малко от телефоните, от екраните и да им запълни лятото с смислени преживявания и да ги научи на много нови интересни неща. Какво бихте искали да си спомнят децата, когато Лятната академия приключи след няколко седмици? За нас е важно децата да се тръгнат от тук с усещането, че са прекарали едно наистина незабравимо и вълшебно лято, създали са нови приятелства и са се запознали с много интересни хора и са научили много интересни нови неща, които ще им бъдат полезни за напред. Родителите също се запознаха с програмата и разгледаха помещенията, в които ще се провеждат заниманията. С каква цел записахте вашето дете в ЦОП? Детето ми има доказан проблем. Той е различен и исках по някакъв начин да му се помогне, защото родителя не винаги има цялата сила да може да помогне във всеки един аспект на детето си, а и той няма нужните знания за всичко това. Родителя може да възпитава, но не и да се опита да помогне на детето с тези психологични или логопедични насоки, които тези хора тук ни помагат. С какво помага Лятната академия на вашето дете? Помага, че стана по-социален, вече обича да говори с деца, обича възрастните, така че има доста напредък в него. Той преди не обичаше никой да го доближава, да го закача, не искаше да говори с никой, а сега е много по-общителен.